l'est-ouest d'Alep face au groupe État islamique. Elle n'est plus qu'à 7 km de la ville d'Alba.
Очкилечка. Стой там сега. Очкилечка. Очкилечка. Още една солетка. Хайде, ела. Ела да ти там една солетка. Боричка. Ела, ела. Хайде на разходка. Вземи си куклата. Мамо, мамо, къде е планината? Каква планина? Ами преди тук имаше планина, спомням си, като бяхме с баба. И там имаше планина. Миличка, нещо си се объркала. Никога не е имало планина.